По случай на празника на пролета, послушайте, порадвайте се вие на вашите мили мънички деца. Пролета дойде, усмихнете се, деца, слънчо пак огря, на поляни игра, мизохара се показа, жълта шапка на главата, а до него и кокиче, и синчеца, и игрика. Ала лето пей, теменушка се ролей, всички пеят, да танцуваме сега. Аз съм пролета, нося радост по света, дето мина зеленее, де погледна слънце грее, и усмивки дето пратя, там разцъфват и цветята. Хей, цветенца, ястанете, очичка отворете, вижте нашата поляна как свети, чисто засмяна. Цветенца. Лягат цветенцата. Хората ме откъсват, за да не забравят един за друг. Когато заминават надалеч, навсякъде стая скромна, но сярах цвят небесно-синя. Уж древничка съм като мравка, но с дълго име не забравка. Идвам аз на този свят, мъничка виолхадна с виолетов цвят.
мен да танцувам валс. Що моята рокаличка затръпчи, радо ще изпълни вашите души. Мене ме лисуват всички, всяко жълтите боички. Нямам тази глап и лика, но наличат ме и галика. Браво, ами си следваме. Жълтъка глапалитка с бяла нарисния птичка. Всеки знае без да пита, тя се казва Маргарита. Слънцето на мен изгрее и вятър топличко пове, а стихичко на мен излизам и жълта риска се обичам. Браво! Аз съм малко, коя се навален, също съм прача. Разбрал съм духанието му и съм светена. Свечата вече цъпнаха в гората, но трите царки върховачи, слънчеви лъчи облячи, пърхат с крилцата сред светята. Айде, светенците и покръвките, може ли да се понаредите малко? Весело за вас сега ще потанцуваме, ще летим и ще лодуваме. Всеки спира, гледа и се чуди, ах, какви красиви пеперуди. Пеперутката красива, върху всеки носа спива и се дува, че цвете, разтъчало не. Събуждаш се? Слънцето я буди и гледа и се чуди, накъде идете, ту летяй, що слете. Слънче за всички! И сме малките калинки с червени виарелинки. Ей, ни тук в този час да се веселим с вас. Айде, вече си. Гледай колко сме модерни, али ни на точки черни. Рам-пам-пам! Окей! Али ни на точки черни. Бяхме с другите калинки, Стига стъпчеш! школата за баленки. Рам-пам-пам! Рам-пам-пам, Окей! рам-пам-пам, школа за балеринки. Била кръченце! Ще завършим този танц, Прибираш! пирует и реверанс. Рам-пам-пам! Рам-пам-пам, Окей! рам-пам-пам, пирует и реверанс. Поклон! Браво! Аз съм малко бръмбълче, кой не ме познава. Плащ както вън, всеки бъмбъл прави така. Браво! Ах, какви цветя красиви! Май на блузката им свети малко златничко бижу. Жу-жу-жу. Кой е бил това? Ах, това били пчелички, зачерашеви жълчи главички. Пчелички готови?
Пчелички лего крили, летим от цвят на цвят и в кошничка събираме слънчев аромат. Ето, че идват и прелетите птички. Ляскавичка, куковичка, а кой ли чука там в яйцето? Щъркелчета. Аз съм дълго чакан гост, дълго крак и дълго нос. Ето и сега нас стига до пролета. Скъпи гости, нас не поздравете, пролет мила посрещнете. Пожалуйста.